Здравейте, хора, и днес ще ви покажа как да си изтеглим Happy Mode. Така, влизате тук или тук, но от двете. Така. Чакайте да ви покажа. Така, влизате. И трябваше да си пусна интернета, защото преди малко качих едно клипче. Тук. Ето това. Или ето това. Ей тук е по-задължително. Happy Mode. Continue. Така, пишете Happy Mode и не го казвате така на слушалката. Тук натискате и долу. Повторно изтегляне. Чакате, отваряне. Инсталиране. И чакате 20 000 години. Та всичко отваряне. Ето, Happy Mode разрешаване. И да, и сте готови. И пак натискате разрешаване. Така. Чао от мен.